Борко го убиха най-вероятно. В него се чувам. Съм се синя цвета да си играе с него. Извинявай, Лочко. Аз казвам. Брат. Аз бях точно 2 игри после. Мен даже не ми се играе. Не ваше. Оф, шу. Тук е. Трупове навсякъде. След някоя яка музика, бе. Нещо чалга малко. Той да е яка музика. Ти не си як. Ма ние наистина Ивчо и Нора казаха да го потвърдят даже и сега, че аз се сканирах му. Този път ако стане такова нещо. Ай стига, бе, брат! Къде е? Ай стига! Ивчо е, точно той видя. Ивчо. Беше пред нас го уби. Аз съм. Не ти. Ти трябва да умреш. Един човек има ли на лайк? Не, сега ще го прави. Ева. What? Добре, ги телепортнаха са при мене, брат. Точно се телепортна. Хриско, стой тук. Стоя, ама буквално точно беше на емърдженс. Хайде, бе, брат. О, ще да го лечи. Точно уникална игра, брат. Го сканирам. Добре, карай. Аз имам да се досканирам. Ма не сега не дейте да говорите да факс. Ока, Ивчо, мой човек. Ивчо, какво ще кажеш по въпроса, Ивчо? Не, Ивчо, аз съм се сканирал, Ивчо. Мандига. Ивчо, шо така run from the chow fool? Маняк, аз съм се сканирал. Видях там и в същия момент трупа на Нора, която се сканира. Дали нямаше някой друг там? Не, ами беше тъмно, не видях особено тич. Ти да си афака, бе. Не. Под прикритие. Ама защото Sorry. нищо ли казваш? Съвестно си изпълняват тасковете, момчета. Ти ли събота, ето? Не, аз съм Владо. Да, аз го очаквах, бай, поне било да е такъв. Следващата игра... Whoa, god fucking damn you oh my god, that was a fucking... Okay. Тошец! Добре, червен, защо ми го причини? Иво е. Ицо е. Аз бях с Иво. Ицо? Ицо е. Връткат се, почна През как чакаш вратата, някой човек. да обиди. Да. Майко колко маят. Добре, стои синя ли е? Така, видях. Но не, ма, нали? Да, Борко е, аз видях. Или по-цивилизован начин Ще се за... гръмна. Ще направим ритуала и ще стане. Надявам се, Бела. Сори, че говоря по време на игра, ма някой няма да го прави тъпите светлина. Аре, аз ще и да и без нищо не правя. Майко. Да, знаеш, че това ще стане. Майко. Аз бе, къде? Нека позная на светлини. Заради това не отирах, защото знаех, че някой ще ме убил, ако отира там. Само да кажа. Знаех. Да, и някой е мъртъв, това е. Само заради това идете да се мътваш, ама... Ей, Бела. Бъх. Владо педал, как ме извика на електрика, но нещастник такъв. Между другото... От моята Сега ще доброта. ме заглушат много набързо. Факта, че въпреки, че тотално
искат да останат тук цяла игра, Трябваше да удариш вента, се трябваше да удариш вента. възползва от факта, че аз просто съм състрадателен, че на вас ви е тъмно, искам да ви оправя светлините. Владо пенал как ме извика на електрика. Неща си вдъха. Между другото,